вечерта? Е, как, какво? Валсът, разбира се. Защото тази вечер, Роси, луната е в три четвърти. А може ли и аз да участвам? Да, разбира се. Даже ти го подаряваме. Кое? А? Като си спомня онези времена. Штраус! Ти знаеш ли какво е? Штраус! Знам, камионска птица. Приблизително. Но все пак срамно е да не знаеш какво е валс. Сега ще ти го покажа. Какво е валсът, питаш ли ти? Това е танц, при който човек се върти. Върти се не сам, въртят се двама. За валса са нужни и кавалер, и дама. Преди много години един момък видял една млада девойка на някакъв бал. Той на вал си я покарил, тя му дала ръка. И валсът, и валсът, зърдял ги така. Но радостно, че скоро след бала се оженихте и тя с радост му дала три четвърти цели от живота си свой, от своя три четвърти дал и пък той. И в три четвърти такт се родило бебе, което прилича на четвърт на тебе, качено само жителен пах. Без валса, три четвърти такт. Не щеше да има, драго розенце мое, сега кой не разпитва